Здрасти, аз съм от България, казвам се Мирослав Илиев. Гледам от 15 години турски гълъби за игра. Имам, може да покажеш, имам и Анкара гълъби, имам и Мардин гълъби, Кайсери. Имам бели. Може да снимаш, тук са ми клетките. Те са от кога са ти, Миро, тези гълъби? Белите са от Мехмед Кара. От Мехмед Кара? Да, ама не са много добри за мене. На друго ниво съм аз. Просто сега ги пробвам. Bunlar beyazlar çocuğun. 15 yıldan beri bakarmış. Чай да вляза вътре в гълъбарката. Ти излез тук отвънка. Аз ще вляза вътре да покажа една гълъбка. Ето тази гълъбка ще изкарам да покажа. Крила. Една от най-добрите ми гълъбки. Рядко се спуска, ама отива много нависоко. Ha, kolk metreler Patunya? 100 метра. 100 metre giden kuşuymuş bu. 100 метра. Çok seyrek inermiş. Kolk patisizi. За 2 часа се за 6 пъти. 2 saatte 6 sefer yapamamış. Рядко идва, ама много ниско идва и шум има. 1 metreye kadar inermiş. 13 пера има на опашката. 13 kuyruklu. Сега ще покажа друг. Чакай само да покажа друг гълъб. Имам Анкара гълъби. Те са сефер, вече състезателни гълъби са. За съревнование. Купа кушчу. Чакай да покажа опашката. 2 годишен гълъба. Летял е 2 години, летял в мене. 2 seneye uçurmuş çocuk. Дига, то се спуска често. Долу-горе прави около 25-35 сефера прави. За час, половина-два. 1,5 saat uçarmış kuşu. Дига около 25 sefer метра, yapamamış. 25 метра, 30 максимум 25-30 30. metre kadar çekermiş. Шум, равно отива нагоре, право. Тъй, че Kısmetse yaza uçuracak. сега ще покажа старата ми. Kuşlar 15 yıldan beri aynı kuşları besleyelim. 13 годишна линия, Урфа. 13 годишна линия. Те пак са съревнователни, дигат високо. Не е много там, 25-30 метра, идват много често пак. Kolk pati правят? Сефер ли? Да. Сефери 20 пъти, 15-20 пъти. 15-20 sefer yap yeri. 25-30 metre çekermişler. Аз като ги купих от Истанбул, на мен ми казаха, че са стара линия Урфа, шампионска кръв. Така казаха. 2013 Oradalar година. şampiyon. Şampiyonmuş anaları babaları. Имаме... Ще да покажа още нещо. Белите ще покажа, айде. Бели. Белите, ама... Bunlar da beyazları. Bunlar kimden? Те не са много добри, ама все пак да покажа. Пробвам ги за сега, изпитателен срок са. Bunları Дигат denemek всичко, için само че не almış. се спускат ниско. Не идват ниско тези гълъби. Yüksekten alırmış kuşlar ya. Beğenmedim bunları dedi. Тия женските, значи мъжките са едри. Аз ще покажа за мъжките виж. Мъжките виж как има малко. Белек има отличителен, виждаш, те е леко. Да. И... Чай да покажа още какво да покажа. Тези нещо ще покажа. На тебе ти дах женската. Гълъбите, те не дигат много, обаче често идват. Често идват, 25 пъти най-малко. 25 sefer yamaz yapıyor bunlar diye. Не дигат много, 15-20 метра. 15-20 metre çekiyorlar diye. Hani 2 derek boyu. И долу-горе това е. Şimdilik bu bizden. İsmail kardeş.